Здравейте с поредните въпроси, които сте ни изпратили. Никола Николов пита, най-общо казано, какво ще се случи с пилотите през 2022 година. Дали Ръсъл не трябва да замени и Ботас или просто в Мерцедес не смятат, че трябва да имат достатъчно силен или предизвикателен пилот до Луис Хамилтън. За тях биха заменили Ботас единствено с някой като Албан, който се представяше в Red Bull. Мисля си, че никой не знае в настоящата ситуация със сигурност какъв ще бъде състава на пилотите, включително на Мерцедес през 2022 година. Може би със сигурност така единствено се знае, че Валтери едва ли ще бъде част от този екип. И според Дейвид Култарт, той е получил това съобщение вече от Тото Волф и е абсолютно наясно, че за него участието в Мерцедес приключва с края на 2021 година. Сега, кой ще бъде на негово място е друг въпрос. И дали Хамилтън ще запази също своята позиция в Мерцедес и своето участие изобщо в Формула 1, за мен също не е кристално ясна тема, защото аз не бих се изненадал, ако Мерцедес има напълно различен състав през 2022 година, примерно в някаква степен да бъдат ангажирани пилоти като Джордж Ръсъл и Естебан Окон или Пиер Гасли или съвсем различни състезатели, които да бъдат част от един съвсем нов тим, нов проект, който Мерцедес да има в следващата фаза от развитието на Формула 1 до 2025 година. Знаете, самата компания намали инвестициите си, намали участието си в този отбор, постепенно от него си отиват някои от знаковите лица в тима, има промени в цялата структура. Всичко това проистича, разбира се, от бюджетните ограничения, от някои нови проекти на Даймлер, на концерна. Тото Волф също не съм убеден колко дълго още ще остане в самия отбор на Формула 1. И аз си мисля, че те не бива да си изненадваме, ако поемат към една съвсем нова перспектива. В същото време разполагат с огромна база, с огромен натрупан опит, страхотен отбор, който със сигурност ще бъде много силен още известно време. И няма как да бъде вечно най-силния, но все още има ресурси и огромно натрупана енерция да бъде силен. Да видим какво ще стане. Може би най-ключов въпрос в така цялата конфигурация е този с участието на Луис Хамилтън. Хамилтън вече на няколко пъти подсказа, че иска да остане и то не само една, може би две години във формулата. Дали това ще се осъществи, дали ще се споразумее с Мерцедес, с Инеос, при какви условия може да се подпише новия договор, какво ще му е участието извън пистата, по какъв начин той трябва да бъде посланник на Инеос, което е една много особена компания във Великобритания. Господин Радклиф не е особено долюбван, там има едни сложни взаимоотношения с еколозите и така, при положение, че Хамилтън е в съвсем различна позиция, има различен мироглед към всички тези проблеми. Често казано, не се наемам да прогнозирам. Просто това е единственото, което така мисля, че може да кажем с сравнително висока степен на сигурност е, че дните на Ботас в отбора са преброени. И сега вече дали Хамилтън може да наложи вето евентуално за влизането на Ръсъл и всичко останало е една много дълга и съвсем не е ясна тема в момента. Дали пък няма да ангажира Албан, също интересна възможност. Да видим в крайна сметка какво ще е решението. Да, те се стремяха към Макс. Дали пък Макс няма да бъде голямата сензация, ако изведнъж се окаже на местото на Хамилтън, което също не е изключено. Много варианти съществуват във Формула 1 винаги. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.